Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Казвам се Валентин Атанасов и съм кмет на община Сливополе, област Русе. Втори мандат съм кмет на община Сливополе. Коронавируса навлезе и оттам започнаха да се планират мероприятия и мерки с цел запазване най-важното нещо на този свят, живота на хората, на държавата, респективно и на общината. Ние спазвахме стриктно указанията на министъра на здравеопазването и на щаба, което означава да борим болестта и същевременно да даваме възможност на хората да живеят. Ограниченията изненадаха абсолютно всички. Хората от нашата община много сериозно погледнаха на проблема и го приеха. Има сформиран много добър екип, който подкрепя ръководството. Работим в синхрон. Съм спокоен и съм убеден, защото след мене в екипа има изключително много отговорни, коректни, точни хора. Благодарен съм им. Желая им всичко хубаво. С такъв екип се постигат резултати. Аз мисля, че нашите бизнесмени много внимателно наблюдаваха ситуацията и никой не тръгна да освобождава хората си, защото днеска най-ценното нещо в управление на бизнеса е да имаш качествени хора. И когато ги имаш, не можеш така с лека ръка да се разделяш. Пази ни Господ, до този момент всичко това, което имаме да изпълняваме като инфраструктурни проекти, на този етап вървим в график и всичко ще бъде завършено в срок. На този свят, в този живот, който може да балансира всичко, което се случва с него и около него, може би ще успее. Семейството ме подкрепя безрезервно. За хората от общината, ама от сърце им го желая здраве, здраве и пак здраве. Разбирате ли? Не приигравам. Не е клише. Здраве им желая. От предаването БГ Маршрути. Вие сте кмет на годината, кмет на народа. Първо место. Това е защото вие успяхте и се оправихте и с пандемия, и с ваши проекти, които бяхте почнали. Да сте здрави. Благодаря ви. Да сте здрави. Благодаря ви. Когато има здраве, оттам да им се наредят всички други неща, че да имате достатъчно средства и желание за водене на един нормален живот, заедно с екипа, ще направя всичко възможно да подобрявам начина и условията на живот на моите съграждани от община Сливополе. Беше много трудна година за всички, не само за хората в общината, но и виждате, това е световен проблем. Пандемията, никой не беше готов за нея. Надявахме се, че ще отшуми за няколко месеца, но то се оказа, че цялата година мина по този начин и за съжаление, вероятно и следващата. Ще бъдеме потърпевши на последиците от COVID-19. Предизвикателството при малките общини е много голямо, тъй като при нас човешкия ресурс не позволява прекалено много хора да работят по проектите, свързани с европейски програми. На места ползваме и външни консултанти, които ни помагат и разбира се, опита, който имаме в годините, не е тайно, че една голяма част от администрацията от предходния мандат продължава да работи в момента в общината и това са все хора, които са специалисти в областта си и действително имат опит по правенето на подобни проекти. Аз съм максималист като човек и не мога да кажа, че съм доволен. Смятам, че свършихме много работа, но виждам и тепърва колко много проекти и възможности има пред нас, които действително трябва да дадем максимум от потенциала, който имаме, за да успеем да ги реализираме и то ще бъде добре, защото това е в името на общината. През тази година, за съжаление, всички загубихме близки хора. Надяваме се през следващата година вече и ваксини навлизат лека по лека в държавите от Европейския съюз. Надявам се, след започване на процеса на вакциниране, процеса на заболеваемост да намалее и съответно да не губим повече близки.
Това е което се надявам през следващата година да бъде по-спокойна и да можем да работим ползотворно. Действително към момента бих казал, че един такъв мъртъв период, преходен, преди да започнат проектите от новия програмен период, и в момента възможността за кандидатстване е по-ограничена. Насочили сме се към по-малки мерки, които са или към норвежката програма, или по проекти, които са към Министерство на труда и социална политика, както са Красива Европа, Фонд условия на труд, където бюджетите са по-ограничени, но за сметка на това всеки може да кандидатства и съответно шансовете да бъдеш одобрен са много по-високи. На първо място искам да пожелая да сме живи и здрави, да обичаме хората до нас, да си помагаме, да бъдем по-добри и да сме по-търпеливи. На себе си трудно ми е да си пожелая нещо, може би да съм здрав. Защото ако съм в добра физическа кондиция, вярвам, че ще свърши и повече работа за общината. Съдкотека Зрелото вече съществува от 10 години. Преди 10 години дойдох от София да живея на село и започнах да се занимавам с производство на домашни сладка и сиропи, всичко, което природата е дала. Тук съм точно и по тази причина, защото много обичам природата, чувствам се добре тук. Това всичко, което правя, го правя с много любов, с много желание и естествено това се отразява и на моите клиенти, които са изключителни финни хора, с фин вкус и задоволявам техния интерес. Всичко, което произвеждам е буквално от природата. Това са изключително полезни неща за имунната система и са изключително вкусни. Мотото в живота да правиш това, което обичаш. С празника на града, Свети Петка, поздравявам всички мои съграждани да бъдат живи, здрави и благополучни. Днес е специален ден за нас. Това е Петков ден, деня в който празнуваме цялата община Трън. Въпреки обстановката, която е към момента, все пак ние успяваме по някакъв начин да се справим с ситуацията. Организирали сме мероприятия за празника. Днес най-посещаваното ни място ще бъде скалния параклис, където ние днес сме тук с вас. Честит празник, Храмов, първата четвърт на 11 век. Тук все още не е било заселено. Селището се намирало по високите части на връха Руй, а някои от заселниците слизали да напояват стадата си. Така след време установяват контакт със светицата. Много чудеса извършила в селището горе. Тук са идвали ежедневно хора за помощ. Светицата, освен че отвръща на всякакви молби и лекувала всякакви болести, стига хората да пристъпват с вяра в сърцата. Според непотвърдени данни, тази Света Петка е родена 944 година в град Епиват, който тогава се намирал на българска земя в Малко Търново в Тракия. Точно оттам идват първите и три наименования – Епиватска, Търновска и Българска. Почива 1012 година, вече византийско родното и място. 1042, откривайки нетленна и миролохаеща, я канонизират за светица. Света Петка е покровителка на род, на семейство, на всички, които са в беди и страдащи хора. Това, което можем да се похвалим, че сме направили, въпреки лошата обстановка, е започнали сме изграждането на много инфраструктурни обекти на територията на община Трън. Успяхме да подобрим условията в детската градина, приложихме мерки за енергийна ефективност на сградата, където децата да се чувстват по-комфортно, по-удобно. В училището също успяхме да облагородим средата и да могат най-малките ни възпитаници да усетят това, че има грижа за тях. За населението сме започнали реализацията на инфраструктурни обекти. Към момента сме успели да приключим някои от тях, въпреки че с доста трудности успяваме да се справим. Община Трън не сме спирали да работим, винаги сме били близо до хората, винаги сме оказвали помощ и подкрепа на тях. Надявам се и хората да оценят това, което правим и което за напред ще правим за тях. Пожелавам на всички да са живи и здрави, Света Петка да ни закриля и да продължим нататък с това, което сме планували за следващи периоди.
Казвам се инженер Найден Найденов, кмет на община Ябланица, първи мандат. Изборите минаха нормално. На първи тур бях избран за кмет на общината. Заварих общината в добро финансово състояние, може да се каже отлично, тъй като и с предишния кмет сме много добри взаимоотношения и при започване на моя мандат той винаги беше на среща да ми окаже помощ и напъсти. В общинската администрация направихме промени, хората на пенсионна възраст бяха освободени и вляхме млади сили в общинската администрация. Идеите за развитие на общината са доста и трябват млади хора. Пандемията, виждате, в световен мащаб ни изненада и в национален, разбира се. Но ние те посрещнахме съвсем нормално и организирано. И мога да кажа, че до момента ние сме общината с най-малко заболели в областта и с най-малко последствия от пандемията. Заради пандемията много хора се прибраха от чужбина. По отношение на безработицата, всички проекти и всички ремонти, които се извършват на територията на общината, ние ангажираме местна работна ръка, за да можем по този начин да намалим безработицата. За сега се справяме. От старото ръководство заварих един сериозен проект, който е за ремонт на три улици, две на територията на град Ябланица и една улица на територията на село Златна Панеха. Водопроводната мрежа, която се намира на тези улици, е на повече от 60 години, т.е. общината направи проект по най-бързия начин за подмяна на ВИК и най-скоро време започваме реализирането. И почти за всяко село от селищната система имаме проект, ВИК проект за подмяна на старата водопроводна мрежа. По отношение на инфраструктурата, може би ние сме общината с най-много асфалтирани улици по селата от общината. Туристическите атракции, които се намират в района, да бъдат вързани в един общ пръстен, да станат привлекателни за туристите. В Ябланица разширяваме парка за отдих, който беше в недобро състояние. В момента се изготвя проект там. За ромската махала сме предвидели проект къс за отдих с детска площадка. Също така спечелихме и проект за възстановяване на един стар войнишки паметник, единствени от областта, който е осъществен. И предстоят за реализация много други проекти, които чакаме да бъдат финансирани. По отношение на социалната политика, реализирахме проект Топъл обяд, който много добре беше прият от възрастните хора и самотно живеещите. И се стараеме в общината абсолютно всички възрастни хора да бъдат обгрижени. Социалният патронаж също работи много силно. За сега успяваме. Във всяко кметство има поставена кутия, питам кмета, където ако не могат да дойдат при мен или да се срещнат, да пуснат своето мнение, своите идеи, своето питане, които всяка седмица аз разглеждам. Към жителите на града и на общината искам да пожелая да имат търпение, да имат куража и смелостта да казват всички проблеми, които виждат през техните очи, да стигат до нас, да ни помагат, за да можем тая програма, която сме си поставили, да можем да осъществим. В тия трудни времена ме подкрепя моето семейство и екипа, който съм оформен в общината. При тях така, има един ентусиазъм и което ми дава така уверение и спокойствие, че всичко това, което сме планували, ми си наумили и това, което ще възникне в последствие, идеите, които идват постоянно, ще бъдат осъществени. Господин Плете, след наше поручване на БГ маршрути, ви поднасям наградата първо место кмет на народа, да ви честита и сега така напред. Благодаря. Здравейте, доктор Цветан Костадинов съм, кмет първи мандат от ноември месец 2019, може да се каже минала една година от моето управление. 52 годишен, семеен с един син. Гражданите на нашата община Червен бряг ме избраха с едно основно послание, което бях отправил към тях. Мотото беше да направим община Червен бряг по хубаво и добро място за живеене. Основните приоритети бяха 5, които бях заявил пред моите съграждани. Това са образование и култура, екология и чистота на атмосферата, инфраструктура, здравеопазване и спорт и сигурност на живота в нашата община. Интересна година беше 2020. Всички отбелязват като една трудна година в световен мащаб. За нашата община също беше много напрегната година. Аз съм доволен от резултатите, които успяхме да постигнем в нашата община. Приключваме годината в едно финансово стабилно състояние,
което на фона на развиваща се пандемия беше изключително важно. Изключително активно работеше общинска администрация и правейки си един анализ, установих, че сме успяли по всички пера образование, в което ние заложихме на запазване на училищната мрежа, възстановяване на материалната база и кандидатстване и подпомагане на всички учителски колективи по иновативните програми, които Министерството на образованието развиваше за нови технологии и нов начин на обучение на учениците и децата в детските градини. Изключително ми е важно запазване на училищата по малките населени места, защото там живота трябва да продължава. Изключително съм доволен, че успяхме да подкрепим първия проект в България. Говорим за чиста енергия, т.е. използването вече не на газ, не на дървени въглища, а на водород. Намаляваме вредните емисии, в същото време намаляваме разхода на газ за отоплението и това нещо го направихме преди 20-тина дена за пръв път в България. На тема инфраструктура успяхме да направим чрез държавно финансиране ремонт на 35 улици в цялата община, не само в града, а във всички населени места, всяко едно населено място и основна рехабилитация на една от основните улици в град Червен бряг. Получихме подкреп от Министерството на регионалното развитие и благоустройството за подмяна на градската водопроводна мрежа на града. В същото време върви укрепването на свлачище, което 15-20 години застрашаваше един район директно в градската част на града. Върви с много добри темпове. Приключва в момента рекултивация на общинското сметище, което се чакахме да бъде рекултивирано. И в последствие следващите 3 години ще използваме този район за озеленяване, за изграждане на дървесни видове, така наречената биокултивация. На изключително внимание се оказа тази година, че трябва да обръщаме на лечебните заведения. Изградихме много точна организация, която да успее здравната система да удържи на натиск. Община Червен бряг има традиция някогашна да подкрепя всички спортни клубове, особено младежкия и подпомагане на юношеския спорт в общината. Бях в много добра комуникация с работодатели и фирми, за да можем да запазим работните места на нашите съграждани. Не спряха дейността си, нямаше съкращения, тяхна висока отговорност и наша подкрепа в случая. Изключително бях наблегнал на бъдещо разгръщане на видеонаблюдение на обществени места. Самата община развива 2 или 3 социални проекта, които са обърнати точно към уязвимите групи. Хората очакват от кмета на общината много неща. При мен водещи ще бъдат обществените интереси, а на заден план ще бъдат груповите и личните интереси. Никога не бих направил нарушение на този принцип. В изключително добра комуникация съм с държавната администрация. Нещата да върват, да се вижда, че има градация и върват положителна посока. На моите съграждани ще пожелая преди всичко да са здрави, те пожелая да имат този дух, който отдавна искам в нашата държава и в нашата община да възродим очакването на гражданското общество за единение и за нещо по-хубаво, което трябва да се случва в нашето общество. И да знаем, че винаги заедно трябва да вървим и да се справяме с препятствията на живота. След направена анкета, вие сте избрани за кмет номер 1, кмет на годината, кмет на народа. Да ви честитам. Благодаря. Пожелавам здраве на всички хора в нашата държава и на нашата община. Благодаря. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.